Чакай да видим сега дали са го направили този път. Направили са. Ей, направили са го, бе. Браво, бе. Май са го направили, бе. Чакай да видим. Май са го направили този път, бе. Ей, това се иска, бе. Никой не ви иска да изпите на Марица водата. Е, така да е. Как ни ги беше срам тия хора, бе. Е, сега са го направили, майче. Гледам, че няма дупки. Ние ни ще има автобан. Чакай да видим още да не почна да псувам, ама не вярвам. Добре. Чакай да видим сега тук. А, направили са моя кур. Нищо не са направили. Нищо не са направили, гледай какво става. Нищо не са направили, да. Гледай какво става, гледай. Гледай, как да мина, кажи ми как. Кажете ми сега откъде да мина аз. А? Откъде да мина, кажете ми сега. Сега ще закачиме отгоре, ще закачиме отдолу и готово. Ето. И ще се обада на Радев, честно ви казвам, на президента. Как ни ги е срам, бе. Погледни, бе. Ето, ето, закачи отдолу. Ето. Отдолу сега закачи. Ето. Чувате ли как се тържи отдолу, гледай? Няма и дигане повече. От това няма повече дигане. Аз съм 24 тона. Майка ви да еба и буклуците ви да еба, мръсни кучета да еба. Буклуците ви да еба, долни кучета да еба. Да пукните дано. Погледни, бе, нилива е срам, бе. Погледните го, това е лав. Това митница ли е, бе, ей. Да пукнете дано, бе. Погледни го, това митница ли е, това е вашата майка да еба и буклуците ви да еба. Това митница ли е, бе, мамичката ви долна да еба. Къде да отивам аз с 24 тона томов камион? Митница ли е това, бе, или язовир? Как ни вая срам, бе, да мога да умрете, бе, да въеба в буклуците, да въеба. Да ви еба майката и буклуците на всичките. Гледай как стържи отдолу. Аз кога да правя сега? А? Аз кога да правя сега, удари отдолу? Да еба вашата майка, да еба и буклуците ви, да еба дано, бе. Мама ви, да еба и буклуци, да еба, бе. Откъде да мина? От на майка ви, от путката ли да мина? Откъде? Кажете ми откъде да мина да не удари с 24 тона. Кажете ми откъде. Майко мила. Виждате ли ги педерасти? Виждате ли ги тия кратци мръсни кучета да еба? Да пукнете дано да еба вашата май... Видяхте ли как удари отдолу? Ако искате да ви снимам с телефона, да еба вашата майка да еба и буклуците ви да еба, бе. Да пукнете да еба вашата майка и курвите ви да еба и буклуците ви да еба, бе. Гледай какво става отдолу. Гледай какво става, бе, мамичката ви деба, бе. Гледай то камион за тука ли е, бе, деба, вашата майка деба, бе. То камион за тука ли е, бе, мамичката ви деба, долни кучета деба, бе. Гледай какво става, бе, ей. Гледай какво става тука, бе. Майка ви деба в гроба деба и буклуците ви деба, бе. Това, това път ли е, бе, мамичката ви, долни кучета деба, да не умрете. Майка ви курвенска да еба, гледай, гледай. Гледай хубо тука, гледай. Гледай от високото на ниското и гледай какво става тука, гледай. Виж, гледай бронята къде е, бронята гледай какво стана, бронята гледай. Нов камион, нов ремарке, гледай. Майка ви курви да еба, долни да еба. Мамичката ви долни педараси да еба, да пукнете дано да еба вашата майка да еба и буклуците ви да еба дано. Погледни то камион за тука ли е?
За тука ли е да еба майка ви и курвите ви да еба и буклуците ви да еба? Майка ви долна да умрете да еба, вашата майка да еба аз. Буклуци да еба, гледай ко става тука. Мамичката ви курвенска да еба. Кмет, на майка ви путката да еба и буклуците ви да еба. Уху да еба вашата мама и буклуците ви да еба. Майка ви курвите да ви да еба. Майко, бронята устъргах. Мамичката ви долна да ебай. Буклуци, азък че сте от Свиленград, бе. Буклуци, азък че сте от Свиленград. Богатите митничари и парали. Мама ви да ебай, буклуците ви долни кучета да еба. Това път ли е това, бе? Ей, това митница ли е, бе? Какво е това, бе? Ударих камиона отдолу, ударих го ремаркето, бронята ударих. Нали гледате за кого става въпрос? Тука ми го направили! Е, тука ми го направили! Направите го там, ме, царвули! Ей, дано Господ да си го прибере, който е тука виновен. Дано Господ да си го прибере още та вечер да го прибере. Да си го прибере Господ та вечер още. Как ни ги е срам, ме? Как ни ги е срам то камион нов тука да го удрям аз отгоре, отдолу и насякъде? Майко мила! Хич пари да нямате да ема вашата майка! Хич един лев да нямате! Дано да обеднеете, на нула да станете! Дано Господ да ви вземе всичко! Всичко да ви вземе! Да видите ние тези нови камиони как ги чупим тука! Бягай ти, май, ще еба мамата умрела циганска и на тебе! Ще ти еба майката и на тебе и циганката ти умрела! Бай, нещастниците ви дева долни, бе! То камион, лангур, лунгур, лангур, лунгур, дигаш отпред, удра отзад. Как ни ги е срам, бе? Как нямат срама един камион да фърлят, бе? Един камион, бе, един камион не мога да фърлят чакъл, иначе пари да крадат могат. Апи, мапи, на майка ви на путката, всичките крадат заедно парите. Всичките крадат парите, украда държавата. Няма на Свиленград да направят да се излагат. Европейци, да еба тия талибани, да еба аз. Европеец бил. Европеец си моя кур. Те бай, миндилите ми, да еба мръсни, да ебата. Дано Господ да си го прибере та вечер още. Смутаняци. Как ни ги е срам, бе? Как ни ги е срам? Това как ни им омръзна да ги плюят, не знам. Как ни им омръзна? Оф. Айде, смейте се, там и това е.